Здравейте, приятели, аз съм Стивчо и днес ще играем Expendables. Така, ще е тук шефа, Сакара, купа шеф. Така, тук ние ще се освободим. Да, аз съм сам, но просто имам два героя. Тук играта ми ги отключва, не знае, но защо. 3, 2, 1, flex! И сега помпая така. Flex incomplete! Предпочитам да играя с един герой. Ага, предпочитам да играя с един герой, тъй като ми е по-лесно. Човече. Ох, спасибо го. А така, да знаете, ще умра с първия герой, тъй като не мога да играя с два героя. Просто е много трудно. А, появява ни се ето това. Някакъв го пази там. И вижте аз какво ще набравя. Сме на героя. Еее. Ще даме така. И ще оживя. Естествено. Бро. Така ще играя стоя, сега искам да не спеша скила. What? Трябах ти готвен това ратко. Yeah! Yeah.
Е така, виждате, успяхме да минем. И да, това е края на клипа. До скоро!